Трябва вече да мисля какво ще записвам. Имаш ли някакви предложения? Зависи какво ти е интересно. Интересно ми е да изкарвам адекватни пари като завърша. И искам да си остана в България. Запиши педагогика тогава. Там ще изкарвам добри пари, нали така? Адекватни пари и трябва да си намериш на кой да преподаваш. Трудно ли ще се намеря? Много. Но виж, в някое забутано селце се ще вземат. Ми тогава да запиша програмиране. Там съм чувал, че парите са добри. Там парите вече са доста добри. Само трябва да си намериш някой университет, от който ще излезеш директно синьор. Защото пазара за джуниори в никакъв случай не е това, което беше преди 6-7 години. То има ли такива университети, в които излизаш синьор? Не. А какво ще кажеш за икономика? Това вече е много добре. Можеш да станеш инвестиционен банкер и да изкарваш доста добри пари. Верно ли бе? Да, обаче в Лондон или в Нью Йорк. В България с икономическа диплома, освен да качваш тиктоци, нищо друго не мога да правиш. А като цяло за това да уча в чужбина, какво ще кажеш? Ще ми повиши ли шансовете да си намеря работа с добро заплащане в България? Коя държава? Холандия? Не. Дания? Не. Великобритания? Тогава за какво изобщо ме пита в коя държава? Нали си говорим? А какво ще кажеш да уча за лекар, бе? Добре, ходил ли си на уроци по химия и биология последните 2 години? И между другото съм ходил. Ще изкарвам ли добри пари? Много добри пари, ама като станеш на 55. Де,